Здравейте хора, аз съм Бенифюз и днес ще си говорим за топ 10 най-добри CDM-и в FIFA 20. Това е лично моята класация за CDM-и, тя може да се разминава с вашите топ CDM-и, но това е според което съм играл по драфтове, което съм играл на моя акаунт, на приятели на акаунта, когато съм помагал или просто съм искал да тествам някакъв футболист, който го нямам и нямам възможност да си го вземам. Споделете в коментарите вашата класация за топ 10 или защо смятате, че някой не заслужава да е там. Ще се радвам да дадете палче нагоре, да се абонирате за канала. И така, нека да започваме. Номер 10 намира място в моята класация, не кой да е именно Ража Найнгулан. Изключително много харесвам, много борбен играч на живо, както и в играта. Тази година не получи толкова добри картички в началото, както минали години, може би защото премина в Кальяри, макар че направи доста добър сезон според мен в Интер. Картата е много добра, лично за мене. Отново няма какво повече да искаш от един CDM като него. Макар че картичката му е кам версия, лоркрейта му е хай-хай. Типично като за него, има достатъчно ставена, има достатъчно агресия и по принцип екзоскелета си му е счупен от предни години. Не е изключително, не е висок, нисък е, повратлив е, върши страхотна работа. По-малко намира според мене реализацията, и като има и достатъчно добри карти, а и тази година EA пуснаха почти за всяко първенство еднотипни играчи, така да го кажем. Смисъл такъв като за CDM, като за нападатели, което от една страна за мен е добре, от друга може би не, но по този начин позволи хората да не правят толкова много хибриди, ако им се налага, а просто да си вземат това, което им трябва, съответното първенство. Ражата не е толкова труден за връзване, но тъй като почти никой не играе с италианско, естествено бил предпочетен примерно за Френки де Йонг, KDB да кажем, или някой от иконите Виара, Колит, или може би, да кажем и Канте, тъй като все пак те са и по-добрите реално карти, макар че цената му, както виждате, е 425 000 на този етап на играта, което означава, че картата в крайна сметка изобщо не е слаба. И не че цената понякога път е фактор, защото може да вземете златно Канте, което да ви свърши същата работа. Но Ражата е един много готин избор и спирам за него да говоря, защото ми се чудили достатъчно време за него и преминаваме към номер 9. Номер 9 е Лотар Матеос. Няма как да говорим за халфова линия, не е типичния CDM, поне според мене. Той е по-точно централен полузащитник, атакуващ, случая в играта, тъй като оцените съм толкова, може да се конкурира, като оценки може да се конкурира малко с Хулик, да кажем, колкото и смешно да звучи. Изключително добра и много подценявана карта е Лотар Матеос. Лоркрейтът му отново е хай-хай. Това означава, че се включва напред, включва се назад. Единственият проблем, поне което аз видях, освен с Prime Moments, е, че на всяка една друга версия, дори бебето, което се ползваше, е, нали, бебето фактически, чакай само да ви покажа, бебето е фактически централен защитник, но много хора го използваха в началото на система, примерно 5-3-2, където той става CDM и така нататък, върши същата работа много добре, дори и като централен защитник ще свърши работа поне в началото. Докато в полузащитната линия е изключителна машина, независимо коя версия имате. Някои от по-малките версии може да се чувстват вече малко по-бавни, но да ви кажа, че с мидъла, с шадо, няма този проблем, макар че повечето хора му слагат енджин, но на този етап, ако искате да го играете, за мен е по-правилно да му сложите шадо, тъй като доста от картите вече са 99. Картата е страхотна, но единственият проблем, който ме озадачи и което съм гледал и на други видеа, които правят ревю за него, е, че някак си не вкарва толкова колкото би трябвало и че шутинга, макар че 84 финишинг и има шут пауър D9, което не би трябвало някакъв такъв сериозен проблем за елементарни положения, някакси не се чувства, че този човек може да вкара толкова много, което е изненадващо, а би трябвало, защото знаем каква легенда е Лотар Матеос. Така, продължавам нататък към номер 8. Номер 8 за мен е Жоржиньо Вайналдум. Няма как да е типичен отново
казвам CDM, но в играта върши точно тази работа. Още когато му излезна този информ, защото той по принцип почти няма, нямаше спешъл карти, този информ, когато му излезна, мен се падна като червен пик и мога да ви кажа, че в халфовата линия заедно с Бебе Гвардиола, колкото смешно да звучи, двете карти се справяха просто брилянтно в началото на играта, а тази карта е изключително ефтина. И другото, което мога да ви кажа, независимо че уикфута му е 3, тази карта има едно специално свойство, което много хора може би го подминават. Това е, че оставете там композерите, тук случая му е много засилен, той има като outside трейта за стрелба, outside foot. И изключително в последните минути, ако стреляте с него, имате много по-голям шанс да вкарате. Това е от миналата година още се забелязва. Много хора го казаха миналата година, ютубъри и професионални играчи, че тази карта има нещо, някакси така е направена. Колкото по-време играе на терена, толкова повече се усеща, което е много готино. Аз съм много доволен, защото пак е бокс-то-бокс играч. Аз много обичам игра с бокс-то-бокс играч, който едновременно може да пресирате и едновременно може да се защитавате. Когато е хубава връзка, тази карта е брутална. Говоря за информа. Тази я пробвах на акаунт на приятел и мога да кажа, че тази карта също е ненормална. Изключително ефтина, мисля, че още има време да направите, ако сега ще ви кажа. На 15-ти, всъщност днес ще изтече, така че трябва да си я направите. Днес сме 15-ти, ако не успея да кача видеото, просто казвам, че го правя на 15-ти. Така че карта е супер и продължаваме нататък. Естествено, другарчето след Жоржиньо е Фабиньо. Значи цяла година чакаме за някаква пропър карта на този звяр. Защото знае, че предната и по-предната беше една от най-хубавите карти в средата. На терена, от които можеме да си позволим в началото или в дълъг период от време, тъй като знаем, че доста от скъпите CDM-и не бяха достъпни. Отново ефтино е да си казвам Summer Heat, промото, то даже е точно промо. Ако мога да кажа, че евента, тъй като промото е някакво. От там две седмици, нали, с карти, които се падат, а тук са много SBC-та, които сме дават. Така че евента за Summer Heat е може би най-добрият от всички години на сам, които съм играл в футбол, за които съм чувал. Но това е оправдано, тъй като по-рано свърши и FIFA-та един вид. Но това е типичният CDM в FIFA 20. Изключително наблъскан. High Medium, това означава, че ще седи много по-отзад, няма да се включи толкова напред. И да ви кажа, той е там, където трябва. Не се чувства изобщо бавен. Слагате му Shadow или там, какво си искате друго. Макар че аз му слагам Shadow и съм изключително доволен, защото е навсякъде. Тъй като искам да съм по-бърз, отколкото да му засилвам, примерно, agility или баланс, тъй като така или иначе аз играя в дилей и на мен е по-важно да мога да го върна колкото мога по-бързо, за да мога да се справя с необходимата ситуация. Картата е брутална, тъй че ако не сте я направили, сте изпуснали страшно много. Дори само да ви седи като някакъв вариант си заслужаваше, макар че много хора си го направиха, тъй като чакаха Ливърпул да бие, но изненада гражданите наказаха Ливърпул. Макар че в мач без значение. Така, продължавам нататък. Следващата карточка е Сиско. Няма как да забравям просто или да го подмина, макар и да му е, да кажем, да му е минало времето, тъй като е вече се чувства доста по-бавен. Weak Foot 5 на Footbirdia, но всички си спомняме 8-1. Всички спомняме 8-1-ката, която беше тотална OP карта. Между другото, Бърда и карта също не отстъпва толкова много от сегашните варианти и просто го включвам в класацията ми като една от най-OP картите изобщо тази година и заслужава да бъде в топ 10, независимо нали вече мога да се справя в края на играта. Според мен лично мое мнение е, че продължава да се справя много добре и няма да ви разочарова. Това е пак и Сисоко. Някакси се чувства малко като по-бърза версия на по-повратлива версия на Виара. Може би са ползвали екзоскелета, не съм напълно сигурен, тъй като не съм се опитвал да правя някакви сравнения, но карта е феноменална за мен лично и продължаваме към следващия ми избор. Следващият ми избор е Паулиньо. Изключително много харесвам, изключително борбен играч, знаем в периода в Тотнъм, в който не беше особено добър.
видях с истинските му качества в Барселона, където игра на една голяма висота за мен лично. Аз съжалявам, че Ръководството го продаде. За мен е достатъчно добър играч, който може да даде много на отбора. За съжаление, отново в китайска лига, труден завръзване в началото на играта. Я знаем за флашбекчето, което беше брутално. Тази карта отново е брутална. Този етап на играта може би доста по-лесно го вържеме. Имаме достатъчно и бразилци, които пуснаха като извисита. Така че това е една много добра карта, отново бокс-то-бокс плеер. Нетипичния CDM, реално погледнато, но в тази FIFA, точно нетипичните CDM-и са много по-добрите от реалните CDM-и. Защото доста от схемите, които използваме, доста от начина, по който играем, трябва да могат да се включат достатъчно добре в атака и да могат да вкарат. Тази карта е точно така. Тя може да е навсякъде, достатъчно бърза, има от всичко достатъчно. Значи виждате финишинг 9-4, шут пауър 96, нали, 96, достатъчно добро agility и баланс за CDM, за атакуващ халф, за каквото искате. Така че много добра карта. Хай-хай, което е много важно, поне според мен, поне единият ви CDM да е хай-хай, задължително поне. Тъй като единия винаги трябва да среща малко по-напред, да се включи, да помага. Просто такава е метата в момента. И много се губи, ако нямате такъв играч. Продължаваме нататък. Следващата карта е Ренато Санчес. Знаем го за престоя в Байерн Мюнхен, който не беше особено щастлив и хубав. Но пък в Лил буквално си заслужи картичката Team of the Season. Направиха му информ, че направиха му футма, смисъл, че картичка. Направиха му шейпшифтър. Карта е брутално добра, както и футмаса тогава за времето си, ефтини, достъпни, връзва се добре с, ако искате да правите френско с италианско, да вържете 99 на Роналдо, примерно, Тимо Си за Роналдо и Тимо Ди Роналдо, или който искате там, друг португалец, доста добре се връзва и позволява. Карта е много хубава, отново е хай-хай, точно наблягам, хай-хай. 4 скил, 4 уикфут, получавате за 340 000 в момента. А на карта, която не отстъпва на другите топ карти и може да ви докара, вижда се достатъчно хора, смисъл, които са full verified чемпиони, хора, които са елит играчи, които да го ползват и си изключително доволни. Всичко, понеже тази година EA, пак го казвам, направиха доста, взаимозаменяеми карти за всяко едно първенство, така че ако ви трябва такъв играч, не се замислите, взимайте го и го правете. В смисъл, купувайте си го и го ползвайте. Няма да съжалявате, защото няма да ви подаде, не е по-слаб от останалите до момента, които споменах. Така че няма какво очакате, ако се замислите го взимате. На трето място ще поставя тази машина, N'Golo Kanté. Изключително симпатичен като играч, като човек в реалния живот. Изключително симпатичен за игра в FIFA-та на всички версии до момента. Изключително голяма машина, хора. High medium е, но е навсякъде, хора. Това е карта, която е буквално навсякъде и особено тази година. Ако предни години ви е бил някакъв проблем, че е по-нисък, нали, тъй като се играше с по-високи карти, по-здрайв центъра, тази година тази FIFA е направена специално за него. Ценичката си има много врата, тъй като няма Team of the Season, но дори да вземете, според мен, която и версия да вземете, дори тази версия да вземете, вярно тук за по 10 са намалени, но дори и форма да вземете, дори златната карта му вземете, няма абсолютно никакъв проблем. Това е истински боец, който няма вирочиро, ще остави душата си на терен. Малките му кръченца толкова бързи, толкова повъртлив и някакси успява да се промуши и да открадне топката. Страшна карта е това, хора. Наистина това е една от най-добрите чисти CDM-и за мен в играта. Макар е ръста му за предните FIFA да не беше толкова добър за да се играе точно като чист CDM, тъй като знаем особено на предната си играше много с глава, много високи играчи, много физически здрави. А Канте изоставаше с около 1-2 метра, но няма значение. Карта тази година пак гава феминална, не се замислите, ако го имате, ползвайте си го, няма съжалявате.
Следващата картичка, малко поставам по пристрастие на второ място, не толкова напред за списъка. Това е Френки Динок. Само да кажа, че всички останали назад в списъка, като изключи Кантето, който според мен заслужаваше да е на второ място, е... съм напълно равностоен на Френки Динок. Както казах, Раджата, Ренато Санчес. Просто Дионг е малко по-счупен тази година от всички останали, като изключим Канте и победителя. Цената му е поносима, хай медиум е, карта обаче може да вкарва, което е много важно. Достатъчно бърза, достатъчно твърдо влиза. Холандец е, лесно уразваяме испанско-английско, примерно с Ван Дайк, да кажем, или с италианско с Делихт, ако играете. Позволява връзка с холандското, примерно ако играете с Талия Фико и Куинси Промис, и примерно Куинси Промис му трябва все пак още една връзка, така че може да се ползва. Много добра карта, имам го, падна ми се още в началото, когато пуснаха промото с премиер лигата, го сигурно с лигата. От 8-1 апгрейд, мисля, че беше 5 или 6 апгрейд, който направих. Така че картата е брутална, аз съм много доволен, изиграх доста мачове с нея, изиграх от другия акаунт и доста мачове с нея. И... трябва ви от Лига, няма по-добър от него, поне за мен в Лига. Ако има, това може би в, фаза атака Модрич. Но не е толкова по-добър, отколкото Де Йонг, тъй като Модрич се чувства в защитна фаза не толкова добре. Също така, примерно, може да кажем, че в... по-добра защитна фаза може би Видал флашбека, но там работата е, че първо, че беше много скъп, второ, вече не е толкова бърз, според мен някакси не се чувства толкова бърз и повратлив, колкото е Де Йонг. Просто Де Йонг е смесицата най-доброто от Модрич, най-доброто от Видал. И когато искате тази мета да имаме и нападение, и защита фаза играч, просто той ги задминава с много. Така че продължаваме към големия финалист. Големият победител за мен е Виара. Този октопод, ако така мога да нарека, тъй като правите някакъв пас на 3-4-5 метра, но неговите пипала каркаци фактически успяват някакси да се протегнат и да пресекат този пас. Вие може да си направите пас на 30 метра и той да е на 5 метра от вас. Неговия крак може да се протегне 45 метра и да спъкне и да вземе тази топка. Не знам как става, просто е счупана карта, от години е счупана карта, независимо че е 192 см и тази година не би трябвало да се справя толкова добре, но пък аджилитито и баланса. Има достатъчно обаче пък карти, които могат да се справят горе-долу колкото него и заради това може би не присъства толкова много в отборите, тъй като все пак е скъп, а има версии, които ако си достатъчно добър играч, няма да е чак такъв проблем. Ебе, поне в Weekend League или в Rivals, естествено турнирите може естествено ще го предпочитат него пред останалите, ако могат да си, нали, да си го изберат. Но тази карта продължава винаги да е изчупана, така че не знам. И другото, което му е като свойство, блъска рита и близките пасове, даже не е нужно да се протяга, когато правите пас близко до него, топката все едно бива привлечена от магнит. Така че... също обаче мога вкарва като Матео същия проблем, а би трябвало да може поне елементарни токи вкарва. Уикфото му се чувства... все едно, кое сте пуснали... ми да кажем мене, който аз никога не съм тренирал професионално, да ме пуснете да игра професионален матч, където приемам още на първата дълга топка и вече съм... няма мога да е оцеле да я спра дори, така че уиквута му сам аз. Век нищо не става в мене. И от уиквута му естествено. Та, това беше видеото, надявам се ви хареса, едно повече нагоре, надолу, наляво, надясно, едно субскрайбче, абонирайте се, коментирайте, споделяйте или не коментирайте, каквото решите хора. Радвам се, че гледате тия глупави клипове и надявам се поне ви е харесало поне малко. Ако имате някакви предложения за други видеа, пускайте долу в коментарите или ми пишете в фейсбуци, мейсбуци и където искате още. Бай-бай и ще се видим с следващия епизод след малко.